припомняме, че във вторник парламентарната комисия за бюджет и финанси прие с 11 на 9 гласа предложението на Министерския съвет за закупуване на нови изтребители, като за бяха ГЕРБ и ДПС, а против Атака, на ФСБ, Воля и 5 души от БСП. В комисията членуват 7 души от социалистите, но Богдан Боцев и Светла Бъчварова не присъстваха на заседанието, като по този начин дадоха зелена светлина за закупуването на скъпите американски F-16. Парламентарната комисия започна по скандален начин, защото нейният председател Менда Стоянова от ГЕРБ реши да замаскира дебатите по скандалната покупка, като предложи заседанието да бъде засекретено. Отначало дори тя заяви, че всички в комисията са гласували за, но това не отговаряше на истината, защото Николай Александров и Маргарита Николова от Атака и Йордан Апостолов от НФСБ искаха прозрачност и гласуваха против това да бъде закрита комисията. Предлагам днешното заседание да бъде закрито. Подлагам на гласуване предложението да закрием заседанието на Комисията по бюджет и финанси. Който е за, моля да гласува. Всички са за. Моля. Извинявам се. Трима са против, останалите са за. Заседанието се закрива. Николай Александров от Атака обясни специално за телевизия Алфа подробности за закритото заседание и резултатите от него. 11 на 9, 11 за, от които 9 от ГЕРБ, 2 от ДПС, а на 9 против, 5 от БСП, забележете. Защо са 5, нали, за 7 човека? 7 човека са, 2 отсъстваха, не мога да кажа по какви причини. Говорили за някакво зад колесия? И това е възможна хипотеза. 3 души от Обединени патриоти, от които 2 от Атака, и един от Воля бяха против. Още даже в началото на това заседание от Атака бяхме единствените, които бяхме против това заседанието да бъде закрито. Смятам, че сме доживяли този етап на демокрацията, да бъде публично, да могат да се изговорят нещата пред медиите, не на закрити врати. Според мен нямаше кой знае какво секретно или нещо, което да го няма в мотивите и в доклада, който е публичен, от това, което се каза вътре. Това, което мога да кажа. Другото, което обаче фактологически се греши, е, че тук е просто, нали, да се водят едни преговори. Не, то е видоизменено предложението, което беше гласувано преди няколко месеца назад, където, как пак казвам, ние не го подкрепихме, за закупуване на нов тип боен самолет. Сега вече от процедура, в която имаше изпращане на писма, размяна, има точно фиксирана цена, сега изменяме процедурата и вече няма да е процедура, ще е директно договаряне, цената няма да е тази, която е гласувана от Народно събрание преди месеци. Колко ще цената ли, все още не можем да кажем? Все още не мога да кажем със сигурност, но ще бъде повече от тази, която е. Поне това, което е заявено към момента. Отделно на ръка ще отпаднат някои неща, които ги няма към момента. Тоест, примерно, в решението на Народно събрание е казано, че тези самолети трябва да бъдат неизплащани. Сега изведнъж се оказва, че самолетите трябва да бъдат платени, капарирани, т.е. 100% предварително и след това ние ще ги получим някога. Ако ще ги получим, знае ли се? Защото имаше... До 4 години след плащането, това така ще върви, нали, процедурата, ще ги получаваме по етап. И ние ще плащаме най-скъпа цена за ЕФОВЕ. Не мога да кажа, това не беше коментирано горе с абсолютната стойност на цените спрямо до съответните други държави. Коментирано беше единствено, че в момента има 3 държави, които подписват договори за тази платформа, като тя е налична от 2015 година и се смята, че в момента на въоръжение единствената страна в света, която има някакъв самолет, който лети такъв, това е Тайван. Оттам насетне другите държави притежават пак тип F-16, но в различна модификация. Нашата модификация е V-блок 70, или т.е. последната възможна. Една от последните възможности, тъй като те са блок 70 и блок 72. Това са последните две възможности. Това беше коментирано горе. Естествено, ние смятаме, че това нещо е икономически необосновано. Достатъчно добре. Отделно на ръка преговорния екип трябва да бъде модифициран, не по начина, който е заложен в заповеднически с това решение, да бъдат задължително тези 4, примерно 4 министри. Отделно на ръка много трябва да бъде съобразено до каква степен запазен български интерес, т.е. националния интерес в тези преговори и в самите оферти, включително и в ценовите им предложения. Това нещо трябва да бъде плод на анализ, много по-сериозно, доколкото, нали, една закрита комисия, която, нали, се обяснява, че едва ли не всичко е наред. Предложението, което бе одобрено, ще бъде гласувано в пленарна зала като първа точка на Народното събрание в сряда.
334 училища и детски градини са преустановени учебните занятия. Това информираха от Министерството на образованието и науката. Заради висока заболеваемост от грип в 137 училища в Бургаска област няма да има учебни занятия до 18 януари. От 16 до 18 януари по предписания на РЗИ няма да учат 120 училища в област Стара Загора, 65 училища в област Шумен и в 16 училища в община Силистра. В област Пловдив няма да учат 2 училища. Лоши метеорологични условия са причина в 2 учебни заведения в Кюстендилска област също няма да имат учебен процес. Едно училище в област Кърджали също е затворено. Най-голяма е заболеваемостта във възрастовата група от 0 до 4 години, следвана от 5 до 14 и от 30 до 64. Ако броят на болните продължи да расте, в четвъртък ще заседава Комисията за борба с грипа, за да набележи мерки срещу разпространението. И към водещата световна новина, британският премиер Тереза Мей и нейното правителство ще бъдат изправени пред вот на недоверие, след като сделката, която Мей договори с Европейския съюз за излизането на Великобритания от структурата, претърпя исторически провал. Лидерът на либеристите, Джереми Корбин, внесе вота за недоверие в парламента, като заяви, че днешния вот е най-голямото поражение на правителството от 20-те години на миналия век. Излизането без сделка не трябва да е вариант. Постоянен митнически съюз трябва да бъде гарантиран, а правата на хората да бъдат защитени, каза Корбин и допълни, че премиерът е затворила вратата за диалог. В последните 2 години тя имаше само един приоритет и това беше консервативната партия, заяви той. Във вторник депутатите отхвърлиха сделката на Мей с 432 гласа против и 202 гласа за. Пресекретарят на руския президент Дмитрий Песков заяви, че изявленията за някакъв вид тайни споразумения между президентите на Русия и Съединените щати са конспирация. Това Песков каза в интервю пред АФИ, цитиран от РТ. По думите на Песков става дума за конспирология, която няма никакво отношение към реалността. Помолен да коментира разпространеното мнение в Съединените щати, че има заговор между президентите Владимир Путин и Доналд Тръмп, руският дипломат каза, че на американския лидер се налага да работи в много трудни условия, тъй като в САЩ има разделение в обществото и в правителството. Припомняме, че по-рано американският президент заяви, че никога не е работил за Русия, а да бъде разпитван за подобно сътрудничество е позорно действие. На 13 януари стана известно, че Комисията по външни въпроси на Камерата на представителите на Съединените американски щати обяви намерението си да проведе слушания на преговорите между лидерите Доналд Тръмп и Владимир Путин. Официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че писмата на американския посланик в Германия Ричард Гренел към немските компании за Северен поток 2 са част от дългосрочната програма на Съединените щати за сдържане на Русия. Това Захарова казва в интервю за руската телевизия Русия 24, цитирана от Russia Today. По думите на Захарова става дума за мащабна програма. Съществува дългосрочна програма за глобално сдържане на нашата държава, която се реализира исторически. Разбира се, това е неприемливо. Разбира се, че меко казано, това не влиза в задължението на посланника, отбеляза тя. Припомняме, че посланникът на САЩ в Германия, Ричард Гренел, е изпратил писма до германски компании, в които предупреждава за възможността да им бъдат наложени санкции от Вашингтон. Санкциите са възможни заради подкрепата на компаниите за изграждането на газопровода Северен поток 2. Текстът на съобщението на Гренел бе публикуван в неделя от вестник Bild am Sonntag. Подчертаваме, че ако компаниите, които подкрепят руския енергиен сектор, участват в каквито и да е релевантни проекти, това може да доведе до санкции, написал Гренел. Според него, ако европейските доставки на газ през Украина станат излишни поради пускането на Северен поток 2 и Турски поток, Киев ще загуби значението си в областта на политиката за сигурност, което ще увеличи риска от интервенция на Русия. Според Гренел, фирми, подкрепящи двата проекта, подкопават сигурността на Украина и Европа. В Бундестага изказванията на Гренел определиха като неприемливи, а също така изразиха съмнение в това, че американецът е наясно в каква епоха живее. Според немски журналисти, политическият елит на Германия отдавна избягва американския посланник заради това, че той постоянно се намесва във вътрешната политика на страната.
Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп обмисли изтегляне на страната от НАТО. Това написа американският вестник New York Times, който се позовава на помощници на държавния глава. До това предава агенция ТАСС. През 2018 година Тръмп многократно поставя под въпрос бъдещето на САЩ в НАТО. Ако Вашингтон се оттегли, това може да означава разпадане на организацията. Високопоставени представители от администрацията на американския лидер заявиха пред изданието на няколко пъти през 2018 година, че Тръмп е казал на частични срещи, че иска да изтегли Вашингтон от Алианса. Настоящи и бивши официални лица, които подкрепят военния съюз, се опасяват, че американският лидер може да възобнови заплахите си, ако съюзниците не изпълнят финансовите цели, поискани от него. Припомняме, че президентът на САЩ заяви пред своите съветници по национална сигурност в дните около срещата на върха на НАТО през лятото на 2018 година, че не вижда смисъл от военния съюз, тъй като изцеждал Съединените щати. През юли 2018 година Политико съобщи, че Тръмп заплашил партньорите си с изтеглянето на САЩ от Алианса. По данни на изданието на срещата с лидерите на НАТО, а също с президентите на Украина и Грузия, американският президент предупредил за тежки последствия, ако съюзниците на НАТО не увеличат бюджетите си за въоръжаване в най-скоро време. Дипломатически източник в Брюксел по-късно уточни, че на втория ден от срещата на НАТО президентът на САЩ е поискал с остър тон да се поднови дискусията за европейските бюджети за отбрана, но не е заплашвал да изтегли страната от Алианса. В Македония албанският език получи статут на втори официален. Това заяви председателят на македонския парламент Алад Джафери, който подписал документа. По думите му, законът за използване на езиците е публикуван в служебен вестник. Македонският парламент гласува за закона на 11 януари 2018 година. Съгласно документа, албанският език наред с македонския става втори официален в Македония. Легитимният президент на републиката Георги Иванов от своя страна отказа да подпише закона, тъй като по-рано призова за пренебрегване на референдума в Македония за присъединяване към Европейския съюз и НАТО, маскиран като въпрос за промяна на името на страната. Същевременно това става на фона на сериозни конституционни промени, предприети от глобалиста Зоран Заев. Както написа по-рано медията Геополитика, има предпоставки за ареста на Иванов и държавния преврат в Македония. По данни на източници на медията, мястото на Иванов може да заеме Талат Джафери, тъй като политиката му е напълно съгласувана с проатлантическия курс на ръководството на Заев. Всъщност фактът, че Джафери е подписал закона за езика, а не лидерът на републиката, е сигнал за смяна на властта в страната. Припомняме, че през април 2017 година се стига до сблъсъци в македонския парламент в Скопие. Протестиращи тогава нахлуха в сградата и нападнаха депутати. Пострадаха над 100 души, сред които и лидерът на социал-демократите Зоран Заев. Нахулите в сградата са поддръжници на бившият премиер Никола Груевски и неговата партия ВМРО-ДПМНЕ. Причината за гнева на хората бе изборът на етнически албанец за председател, а именно Талат Джафери. Той бе избран тогава с гласовете на социал-демократите и албанските партии. В парламента, след като положи клетва, Джафери се обърна на албански език към народните представители. Депутатите от ВМРО, от ДПМНЕ скандираха «Това е държавен преврат». Протести се организираха от гражданско сдружение за единна Македония всеки ден от края на месец февруари 2017 година. Тогава македонският президент Георги Иванов обяви, че след проведените през декември 2016 година избори, чужда страна се е намесила директно в македонската политическа криза. Това беше най-важното до момента. Следете новините на Алфа и не пропускайте Държавата днес в 18 часа и на Жълтите павета в 18.30. Приятен ден от екипа ни!